Готово. Здравейте. Целта на това видео е да ви запозная в най-общ план с възможностите и работата на генератора с преобразуване на магнитната енергия в електричество. По отношение на конструкцията, в основата на този генератор стои интегриращ комутатор на магнитни потоци INCOM. В нашия случай той е само един, но могат да бъдат и повече от един. Два, три или четири, зависимост от това какво конструктивно решение ще бъде избрано за генератора. Принципа на работа е добре познат от описанията, които съм дал в моя сайт incomdelta.com. Там са показани принципите на управление на магнитен поток, осъществени чрез този интегриращ комутатор на магнитни потоци, който е мое изобретение. Той е моя разработка и решението е, може да се каже, доста елегантно и икономично. Принципът на работа се базира на добре познатият ни закон на Фарадей, като в случая промяната на магнитното поле се осъществява по чисто електричен път, чрез неговото комутиране в различни направления. Докато при обикновен генератор с постоянни магнити, които се използват, там се прилага механична енергия, като се развърта ротор, на който има, примерно на който са поставени постоянните магнити, или пък обратно, на който са намотки и така нататък. В нашия случай нямаме никакви движещи се елементи, а всичко се базира на промяна на определен много малък участък от магнитната верига, на промяната на магнитното съпротивление на този част от веригата. По такъв начин, манипулирайки магнитното съпротивление в един много тесен участък на магнитната верига, ние успяваме да комутираме магнитния поток, който е създаден от постоянните магнити, в една или в друга посока. Комутацията и работата на този комутатор може доста сполучливо да бъде ограничена с работата на един транзистор, където в нашия случай комутаторът играе роля на базата от транзистора, а другото е подпряга магнитен емитера и работната част е колектора. Разликата е там, че при транзистора с подаването на магнитна енергия се отпушва прехода, докато при нас, в този случай, при подаването на магнитната енергия се запушва прехода на магнитен поток в едната част от магнитната верига се пренасочва в другата. Тоест, там имаме отдаване на енергия в зависимост от комутацията при транзистора, докато тук при нас отдаването на енергия е постоянно от постоянните магнити. Ние не можем да увеличаваме и намаляваме приток на енергия, но можем единствено да го комутираме. Какви са възможностите на този генератор? Ефективността на генератора, т.е. отношението на енергията, която е употребена за управление на този процес, на тази комутация на магнитния поток, в зависимост от това на какъв обем от магнитопровода ние ще променим магнитното съпротивление, се движи в граници от съотношение от 1 към 2 до към 1 към 4, 5, може да достигне дори 1 към 10, а при някои особени условия с особени материали дори достига до съотношение 1 към 100. Тоест, ако за управление на процеса ние използваме една единица енергия, то вследствие на комутацията на този магнитен поток, който на практика е поток на създаден от естественото магнитно поле,
тъй като постоянно имаме точно това, ние получаваме определено количество енергия на изхода. Режимите на работа на генератора са няколко, т.е. позволява доста голяма гъвкавост в това отношение. Например, в сегашния случай работи от акумулаторна батерия. Акумулаторна батерия 7,2 В, 4,5 ампери часа или по пътя. Тази батерия се състои от 4 отделни елемента, от 6 отделни елемента, извинете, от 6 отделни елемента по 12,5 В, 4,5 ампери часа, свързани последователно. Освен това, има възможност да работи и от електрическата мрежа, като там има една особеност, може да работи или чрез топлоизправител, тогава режима на работа е подобен на този от акумулаторните батерии, или без топлоизправител, като в блока за управление има добавен един синхронизатор на фазната разлика, в нашия случай, който ви се подаде за бутона, с който се регулира фазната разлика, така че на изхода на генератора да се получава електрическа енергия, която да бъде в фаза с тази, която е в електрическата мрежа. По този начин той може да бъде използван като генератор и да подаваме електрическа енергия в мрежата. Изхода този генератор има два режима на работа. Един режим е изход с постоянен ток и напрежение, другия режим е изход с променливо, почти синусоидално ток и напрежение, което позволява да бъдат включвани и електрически машини, които изискат синусоидална форма на ток и напрежението. Отделно, освен това, в нашия случай тук има изход, изход на който служи за зареждане на акумулаторни батерии. Т.е. както сега работи с акумулаторни батерии, 6 броя, в същото време с част от енергията, която е на изхода, ние можем да зареждаме други 6 акумулаторни батерии. По такъв начин ние можем да осъществяваме ротация на акумулаторните батерии. Този амперметър би показвал тока на заряд, а това е волтметър би показвал напрежението, което се състоява заряда. Този волтметър тук показва напрежението на входа, когато е постоянно напрежение. Този волтметър показва напрежението на изхода, това е тока на изхода, когато е постоянно. Това са контролни точки за измерване. Това е контролна точка за измерване на входа. Контролна точка за измерване на формата на сигнала след електронния ключ, който се изпълнява, чиято роля изпълнява един транзистор IGBT. А това тук е контролна точка за измерване формата на изходното напрежение и ток. Приложението може да бъде най-разнообразно на този генератор. Той може да бъде като елемент в различни транспортни средства. Може освен това да бъде елемент от медицинска апаратура, в бита, като елемент от отоплителна инсталация или нещо друго. Също така и за производство на електроенергия, когато се използва централизирано. В случая този генератор позволява мощност на изхода до 3500 вата. В нашия случай е значително по-малка, това е направено с цел за демонстрация. Ефективността на този генератор обикновено се определя като съотношение на мощности. Мощност, употребена на входа за управление на процеса, и мощност, употребена на изхода, употребена от товара, който е подключен към генератора. В следващото видео ние ще направим една кратка демонстрация,
като ще измерим мощността на входа и на изхода, естетически перфективността в дадения случай. Когато работи в режим от акумулатор на батерия или от топоизправител, честотата, работата честота може да бъде по наш избор, в зависимост от това какво е предназначението на генератора. Не работи с фиксирана честота, няма точно определена честота. Това се определя в зависимост от това за какво се употребява. Ще измерим в нашия случай, например, в момента работи с частота около 67 Hz. Измерването на мощността ще бъде направено чрез осцилоскоп Tektronix 4-канален DPO-3014. Като мощността ще бъде измерена посредством анализатор на мощност, който е вграден към този осцилоскоп. Там се измерят различните фактори, които участват в формирането на това нещо. Пълно напрежение, RMS, ток RMS, прес фактори по напрежение, ток, фактор мощност и други такива неща, които в случая нас не ни интересуват. Нас ни интересува единствено отношението на мощностите. Пак казвам, ще измерваме отношение на мощност. Това е да пристъпим към втората част на демонстрацията. Това е.